8 минути и 19 секунди. В минутата, когато започваш да четеш този текст, слънцето може вече да е спряло, но ти още не знаеш. Имаш отпуснати цели 8 минути и 19 секунди, докато веста за смъртта му стигне до теб. Толкова пътува светлината оттам, после ще стане тъмно. До тук минаха 9 секунди. Какво можеш да направиш? Скочи, прибери най-важните неща. Телефона, парите, паспорта. Чакай малко, ще пътуваш ли някъде? Остави сега багажа. Звъни на най-близките, те не знаят. Съобщи края на света и подарените вече по-малко от 7 минути, за които те не подозират. Кажи им веднага да тръгнат, ако са наблизо. Къде да сте заедно? Няма как за 7 минути. Да останат там, където са и се скрият под масата. Всичко изглежда глупаво. Нямаш опит със спирането на слънцето. Не е като да спре тока. Кажи им, че ги обичаш и ще се намерите в тъмното. Какво още? Иска ти се да опиташ всичко любимо за последен път, но времето стига колкото да си вземеш лъжичка черешево сладко от хладилника. Котката се е скрила някъде. Тя също знае. Отваряш прозорец. Навън хората пилеят последните минути слънце. Иска ти се да изкрещиш. Мамка му, не виждате ли, че тази светлина не е същата? Не правиш ли това? А какво ще стане после? Ще се разбягат ли планетите? Ще се излеят ли океаните? Ще падне ли вечна арктическа зима? И веднага ли ще стане или ще имаме още малко отпуснато време? Още няколко минути, час в непрогледен мрак. Тук ли си още? Да преборим заедно последните секунди. Тринайсет, дванайсет. 11, нарочно ги изписвам с думи, за да удължавам времето, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, дръж се и с Богом, ако не се видим после, 2, 1. Ако четеш и следващото изречение, значи слънцето не е справило, не и сега, а кога, ще разберем точно след 8 минути и 19 секунди вече са по-малко. Сега, като човек преживял един апокалипсис, можеш да си позволиш да броиш секундите слънце и да хвърлиш едно око на тази история за останалите 8 минути. Толкова гледах да трая, за да свърши на време. Един облак бавно започна да покрива небето. Не беше ясно дали ще вали или това е краят. Бяха неописуеми тези предапокалиптични дни. Хаос, шумотевица, штурещи си безделници, опаковащи багажа си семейства, сякаш имаха къде да отидат. Някакъв особен панир на суетенето, картина по-скоро от преди два века. Текери, Дикенс, красъци, движение, глъчка, истинско оживление преди мъртвилото, което престоеше. И въпреки предишните не сбъднали се предсказания, цели два неуспешни опита за апокалипсис, сега като че ли всичко водеше все по-убедително натам, към свършика. Пък и нямаше вече как да се прикрива. Дори появата на двама световни ветерани, побелелият вече господин Обама и госпожа Меркел, тази желязна старица, не внесе особена промяна. Двамата обещаха, че краят на света ще бъде контролирано отлаган за възможно най-дълго време. Контролиран край на света? Няма по-смешно нещо. Апокалипсис на капки. Всички чакаха залеза на последния ден, така мълвата реши да го кръсти. Говореше се, че самият залез ще бъде нечовешки хубав, като евтаназия, като упойка, след която ще дойде краят. Имаше и скептици, разбира се, преживели вече няколко отложени апокалипсиса. Хора по-скоро отекчени от така проточилия се без край. Общо взето на всички беше почнало да им писва. Пък и животът на земята вече не беше чак толкова преластителен. Но така или иначе, в наречения ден, по силата на навика или на някакъв останал инстинкт, всеки се беше постарал да се покрие в старите бомбоубежища от миналия век или поне да се залости в мазето. Богатите специални капсули под земята. Диджей беше решил да посрещне края в грачето Z. Дойде по-рано да се помотая по старите улици, да се полюбува на суматохата. Цял живот беше работил с залезите. Осребрявам тяхното злато, както обичаше да се шегува все по-рядко при все по-разредените срещи с приятели. Залези да му носиха хлябът, тюна и славата. Беше фотограф, който умее да пише. Общо взето, рядко съчетание в тази професия. И добрите издания го бяха лапнали още като млад. Точно от градчето Зет, обаче, преди много години, тръгна кариерата му на експерт-оценител на залези. Да, имаше такава професия и той беше нейният създател. В известен смисъл стана случайно. Бяха го пратили в градчето Зет да снима едно предълпийско езеро и чезнещата популация на водни кокошки там. Свърши работа бързо, но домакините му настояха да остане за вечерта заради третия по красота залез в света. По-късно се чудеше как е приел. Беше на 20 ти нещо, пълен с други амбиции, различни от водни кокошки и залези. Може би го предизвика това третият по красота залез. Е, гати глупостта. Попита ги кой е на първо и второ място. Не знае ли? На тях им стигало и третото. Все пак Зет не е Копа Кабана. Залезът беше безплатна атракция, която грачето вече успяваше да вкара в оборот. Специално корабче с двойна тарифа с новеше по време на залеза, между бреговете на езерото. Туристическите брошури също не се свеняха да отбележат, уж с леко усмивка, третото място в класацията. Кой ги решава тези работи с класациите? изрога тихо диджей. И в същия момент му хрумна, че той може да бъде този, който решава. Има експерти по водите, по въздуха, по нефта и полезните изкопаеми. Разбира се, там е тъпкано с пари експерти, но виж, по залезите няма. И всеки може да си присвоява всякакви титли. Реши го повече на шега. Защо пък да не опита? Ами да, трябва някой да ги менажира тези класации. Да обикаля, да сравнява, да измисля критерии, номенклатура на залезите. Price Sunset House, аудиторски и консултантски услуги. Не очакваше, че ще потръгне така лесно, верно като на шега. Градовете се натискаха да го канят за оценител на техния залез. Превеждаха...